Какво става, хора? Аз съм Валдамер и днес, както виждате, отново сме с Brawl Stars. Днес Supercell са ни почерпили с едни 10 на броя дедбокса и за това заснемам това видео. Искам да ги отворим пред вас заедно и да започваме. Така, от миналото видео, ако не сте го изгледали, ни се паднаха супер яки работи, точно от тези дедбоксове. Така че сега стискам палци отново да имаме същия късмет. Оп, първият дедбокс. Имаме 9 нещица. Най-вероятно няма да има нищо. Така като гледам злато, Power Up, XP бустери. Имаме поне пинче и един плеер айкон. Нямаме късмет, но... Оу! Всъщност този пин може би е малко по-специален, така че може да сме ударили малък късмет. Отново 9 неща. Нека видим накрая какви спрейчета и пинчета ще имаме. Окей, найс. Взехме бая неща, като отново тези изглеждат малко по-специални от обикновените спрейове. Надяваме се да са по-яки. Отново 9 неща. Малко спрейчета. Окей, то пин е cool. 500 кредита, гайс. 500 кредита. Окей, това беше много яко. Това компенсира за миналите боксове, бих казал. 10 неща. Окей, имаме 10 неща. Този път стискам палци за нещо по-яко. Койновете, XP. Така, и светка. Окей, нека видим какво е. Let's go! И скинче на Dynamite. Не знам, не е зле. Аз май нямам скинче на Dynamite. Така че може би ще го използвам, но... И пинчето му. Но не знам, хора. Като цяло надявам се да е скъпо скинче. Не би трябвало да е повече от 90 джема. Отново 9 неща. Нещо нямаме никакъв късмет. Стискам палци за скина на Шели. Наистина тук дори нямаме и пинче. Това беше много тъпо. Няма нищо, нека видим останалите. Стискам палци за хелуинския скин на Шели, понеже аз колекционирам Шели скиновете и се надявам много да ми се падне. 11 неща, окей, тук имаме шанс за скина на Шели. XP, койнове и светка още на петото. Добре, let's go! Скина на Пам. Няма нищо. Спрейчета, пинчета и 100 кредита. Ако ни беше дал още един път 500 ще да е невероятно, но и 100 са добре. 9 неща. Давам ги за бързо. Спрейчета, пинчета. Ето виждате горе-долу какво се пада. Отново изглеждат по-специални от обикновените. 9 неща. Няма... Светка на петото! Хора, светка! Окей, let's go! Нека видим. Гаджет. Като цяло не е зле. Спести ми 1000 коинс и отново светка на третото. Скина на Примо. Хора, аз имам бая скинове на Примо, така че не знам дали бих използвал този. Все още имаме дедбоксове, така че стискаме палци за Шели скина. Нека видим. 11 неща. Окей, има шанс за Шели скин. Така. XP. Светка на 6-то, хора. Светка на 6-то. Окей. Let's go! Пени скин. Като цяло не игра Пени, но няма да го върна. Падат ни се супер много неща. Имаме още един. Може би това ще е последния. Нека видим. 9 неща. Нямаме късмет. Айде светни да е. Не светка. Хора. Това бяха дедбоксовете. За жалост не ни се падна нещо по-интересно. Много исках този скин, но явно ще трябва да събирам джемчета за следващата година, когато го пуснат отново. Нека се пак видим какви скинове ни се паднаха в каталога.
Значи, падна ни се един скин на El Primo. Ето този. Както виждате, има много скинове на Primo. Наистина много. Ето този съм му направил даже цяло клипче за него. Като цяло е много як скин. Това също не е лош. Този си го бях взел още преди много години. Му направих rework. Преди ма кефеше повече, ама както и да е. И имам и тази версия на El Primo. И сега имам и този. Всъщност този скин какъв е? Rare. Ясно. Пам. Вече имам адекватно скинче за нея, понеже имах само един и той не ме кефеше. Но вече имам и тоя, който е мега яко. Какво още? На Пени ни се падна. Пенито... Къде е Пени? Няма да успея да намеря така. Дам. Еми... Не мога да видя, хора. Не мога да видим какво рарити е бил скина. Но както и да е, нека разцъкаме с Фанк на Soul Showdown. Понеже Фанк ми стана много любим герой. И както знаете, аз играл от емулатор. Така че най-вероятно няма да се правя блестящо. Не ме хейтете много. Просто от емулатора е бая по-трудно. Сега тук имаме един Едгар и един Кроу. Наистина Едгар би било хубаво, ако го оцела като за начало. Така някакви спрейчета и аз си пускам от време на време. Не знам за вас, пишете долу в коментарите, между другото, ако ги ползвате много тия пинчета, спрейчета. Аз наистина, когато обработвам видеята, забелязвам, че наистина ги ползвам супер много. Не знам вие дали ги ползвате. Сега тук знаем, че има едно Лили. Оп! Успяхме да убием Кит, което беше много хубаво. Лили беше станала невидима и в момента ето тук. Това е проблем. Надяваме се да не е при нас. Добре, не е. Имаме втори опит да убием. Не знаем в кой храс е и малко се притеснявам. Обаче направо я разкатахме. Налучкахме и хубаво, че имах бързата реакция за моя Кир, с който успях да я стънна и да я убия по-лесно. Та хора, Ханк, всъщност не Ханк, а Фанк, нали така се казваше този герой, ми стана напоследък много любим, много му се кефа. Може да правите много яки плейчета с него. И да, ще се опитам да го пушна на Max Rank, докато все още хелуинските модове са валидни, активни и така нататък. Защото забелязах, че той е супер силен на тях, понеже те винаги са вгъчкани на едно и също място. И това ми помага за ултимейта. Сега ще се опитам да взема възможно най-много купчета, докато мога. В средата виждам, че има много и той Амортис по-добре да се маха оттам, ако не иска да умре. Брок си ползва ултимейта за нас. Успя да ни набие бая демидж, което не е хубаво. Отстъпвам назаде, макар че не е хубаво да ме прешърват така. Ще опитам да се измъкна от тук, само че как ще стане този номер, не знам. Той Брок е доста досаден и ако Емс реши да ме прешърне от другата страна, ще завърши много зле за мен. За щастие тя се е махнала. Аз успях малко да се чупа от тук, но Брок продължава и много ме ядосва. Трябва да хилна, ако искам да...
да направя нещо, само че няма как да стане. Просто Брок прекалено голям рейндж има и не спира да ме тормози през цялото време. За щастие не загубихме купи, понеже новата трофи система работи по друг начин и вече не ни взимат толкова много от купите. Имаме Стар Шели. Не съм единственото очи тука. Сега. Не желая много да седа близо до този бъс, понеже му зареждам ултимейта. Но не е като да има много голям избор. Спайк е бая досаден. Би било хубаво, ако няма много закачки с него. Сега. По принцип, ако си играя по принцип, ще си ида в храста и ще си чакам, но понеже сме на видео, търся боя постоянно, да е епично. Леона май стана невидим, не съм много сигурен. Тук имаме отново някакъв бъс. Леона ни изгърби бая тежко. Та дори на седмия ранг не ни взима купи, вау! Мисля, да, не сме някакви огромни купи да кажеш да ни взима на 5-6 място, но въпреки това не знам дали е много адекватно да не ни взима на 7. Понеже 7 място си е бая назаде. Сега той е Франк. Не ми харесва много, но... Успях да го накарам да си изхъби атаките и след което да го убия по-лесно. Сега тази Шели много ми е неприятна. Опитвам се да изхъба нормалните атаки, за да като и влезна да няма за супер, но тук усещам как нещата отиват на зле. Затова си бягам. Виждаме, че Леона е в храста. И решавам да убия. Да го убия. Така, трето място. Сега. Има кит. Ще е хубаво. Той е станал невидим и е избягал. Окей. Оп, намерих го. Притеснявам се, ако кит ми скочи, да не би да... ме убие спайка и да завърша на трето място. Сега ако може... Спайка искаше да се оттимнем, окей. Ще се опитам кита да не скача на мене. И по принцип би било логично да не скача на мене. Само че тия са малко смотаняци и са тимнаха срещу мене. Няма нищо. Трето място пак е добре. Дигаме си ранчета. Ще цъкнем още една. Тъмън да си минем мисията. Та хора, забравих да кажа нещо много важно. Скоро ще бъде добавен апдейт, в който ще имаме много нови раути. И аз нямам търпение за него. Може би тогава ще заснема бая видеа с Ванко и Кристиан. И ще бъде много яко. Ще има нови хайперчарж скинове. И да, като цяло мисля, че ще излезе след около 5 дни, така че да, очаквайте видеа, гледайте, следете, абонирайте се, лайквайте и така. Сега, сбих се с един франк, който като гледам преди малко умра. И успях да си събера супера много лесно. И това беше много хубава новина. Така, опитах се да направя нещо, което ми коства играта. От компютър е малко трудно, хора. Ама да, както и да.
Да взехме си едни бързи 22 купички. Даже и стар дропче ще ви отворим. И аз сега да видим тук като за финал. Супер рер, епик, окей. Имаме един последен епик стар дроп. И ни се пада пинч. Добре хора, това е за видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, праскайте лайк бутона, абонирайте се, следете ме и очаквайте още нови клипчета на Brawl Stars, че дори и на други игри.